Добре дошли в новото видео на канала. Искам да започна с това, че съм супер благодарен на всеки един от вас, който харесва и споделя видеята. Надявам се влоговете от Италия да са ви били интересни. На нас ни беше много интересно. Целият процес, абсолютно всичко, което направихме там, може да видите в няколко влога, които долу в описанието може да изгледате, ако вече не сте. А ако се чуете какво ни предстои в днешния епизод, днес искам да ви направя съпричастни с това как протича един мой ден, как се храня, как тренирам, тъй като сега доста повече наблягаме на тренировките и правилното хранене, понеже последните няколко месеца имахме доста пътувания, много важни ангажименти и без да искам да се оправдавам, физиката доста спадна, мисля, че се лечи. Така че от тук нататък натискаме доста повече на тренировките, правилното хранене, а много скоро дори планирам да ви направя цяло видео, в което детайлно ви обяснявам как смятам да тренирам за напред, какво ми предстои, какъв е моят план, понеже според мен е много важно да имате план, каквото и да правите, без значение дали занимавате с фитнес, трейдинг, без значение каквото и да било, е хубаво да си имате план и да си го следвате. Смятам да започнем видеото с второто ми хранене с деня. Предстои ми да направим около 200-250 грама пирешко филе с салата, което всъщност ще бъде и пред тренировъчното ни хранене днес. А пък малко по-късно след това ще отидем да вземем Мишо и с Трифон ще заснемем две рекламни видеа за Hi-Auto, така че останете до края, сигурен съм, че ще има смях. Бум! Първа и много важна стъпка, взимате си едно кантарче, понеже ако не си премерите храната, няма как да разберете какво количество всъщност сте изяли. И сега тук някой може да ми каже, аз нямам кантарче, няма как да си премера, като нямаш кантарче, отиваш си купуваш едно, струва 15 лева, даш ги за най-големите поти, по-добре ги дай за нещо важно. Понеже без кантарче вие няма как да разберете какво количество храна сте изяли и плана пропада още в първата стъпка. Тук имаме някъде около килограм пирешко и някакви зеленчуци. Сега ще направим салата. А как най-лесно да си премерите храната? Слагате си чинията, понеже и това въпрос са ми го задавали. Пускате си везната и тя би трябвало в момента, ако я дигнете, да е на минус, т.е. грамажа, който е чинията. След като добре измихме филето и го почистихме, слагаме го на везната и виждаме, че в момента е точно 250 грама. След това си взимаме един тиган, като преди да го сложим на котлона, е желателно да го пуснем. Хубаво да нарежете пирешкото месо на по-тънки къщчета, понеже така ще се изпече доста по-лесно. То по принцип се пече лесно, така че за около 10 минути би трябвало да е готово. Слагаме малко подправка за пиле. След като са сложили подправките, може да сложите някаква мазнина по избора. Сложих съвсем малко масло. Филенцата вече са напълно готови. Както ви казах, на пирешкото филе му трябва съвсем малко, особено като е нарязано на тънко. Сами виждате, че за не повече от 10 минути абсолютно всичко беше готово. През това време се нарязах малко краставица, нищо супер фенси. Слагаме малко зехтин отгоре, съвсем леко. Просто за вкус, малко подправки и сме готови. Смятам, докато чакам да изсине, да отида да си взема на душче, понеже след като хапнем, веднага трябва да отида да взема Мишо и да отидем с Трифон да снимаме две брутални коли, както ви казах в самото начало. С Трифон, казах ли, че ще е с Трифон? С Трифон ще е, да. Реших да излезна да хапна в градината, понеже времето все още е супер приятно. Честно казано, на мен това ми е като ритуал, аз обичам да прекарвам супер много време навънка. Не се чувствам комфортно, когато съм затворен вътре, така че ако имате градина, хапайте си в градината. Дали не му се хапва пирешко филе? Гладно ли е кучето, бе? Гладно ли е кучето, бе? Айде, момче. Айде, чак. Стигате толкова, че ще ми падне грамажа. Хапваме набързо и отиваме да забираме Мишо. Започваме с гърмежи, събрахме се цялата банда. Трифон е тук, Мишо зад камерата. Отиваме сега на Франго да ядем, защото днеска зверски претоварен ден, зверски. Човек още не е ял. Колко часа в момента? Близо 5 часа. Сега е 5 без 15, в 10 часа сутринта тръгнах за Хасково. Един тир се беше обърнал през магистралата, вместо 1 час пътувах 2 часа и половина в посока. Ще умра още малко, така че отиваме на Франго. Да направим една реклама на Франго. Какво си поръча от Франго? Най-добрата скара в град Пазарджик. Поръчах си конски кюфтета, защото нямаше младо телешко. Най-доброто.
А колата, която караме е 6.3S. Е класичка, 6.3S. Над 600 конски сили, нещо страшно брутално. А след това ще ви изненадаме с една М5-ичка. Да, пряк конкурент на E-класата. Така да си имате, да си гледате, да ви е интересно. За феновете на хубаво. BMW и на За феновете, Mercedes. за BMW и на Mercedes и за курвите да има. Знаеш, за курвалъка трябва да има за потока. Намираме се пред Скара Франко. Гасиме, слизаме, хапваме набързо и продължаваме. Днес ще е много интересно, така че наблюдайте, гледайте. Тедо, защото нема пич? 5 без 10. Какво правиш на Валентина Касъл? Аз не мога да разбера. Вместо да се тука на скарата. А? Вместо да си тук да обслужваш... Кой сега ще ни обслужва? 100 рис, 100 зеле и един айрян. От тук отиваме да вземем М5-цата, така че да не се очудвате, ако ме видите в тези дрехи отново. Сменям ги по принцип, ама днеска нямаме време. Днеска трябва да ядем, продължаваме и отиваме да вземем М5-цата. Крие логото на Coca-Cola, да не се ви какво пием. Да, крие логото. Без захар. Макар ще ти го каза вече, Да. ти го каза без захар. Добре, снимай го сега без захар. Снимай порцията да видят хората на Франко. Само Кенче, да. Чакай, аз дойда там с карта. Само да покажем какво предлагат Скара Франко, град Пазарджик. Най-доброто. Аз моето меню го показах между другото преди това. Така че ще видите аз какво хапнах, като изгледате влога. Докато Тедо е на Валентина Касъл, аз му правя оборот. Да. Да мога той да си ходи на почивки, да мога готвина. Да мога да си ходи на почивки, да мога добре. Да мога добре на Тедото. Така че, ако сте от Пазарджик или региона, идвайте да правите на Тедо оборот, да мога момчето да си ходи на още повече почивки. Да мога да скара по нощно 2-3 дена там. И свърляме си буквата, знаете. Класата, ние сме показали още между Нека другото. да загатнем. Ево покажи Само муцуната покажи отпред. на хората да видят за какво става въпрос. Ела покажи муцуната отпред. Когато става въпрос за 6.3S над 600 конски сили, вадиме това. И после това, виж, е това. И после това. На това ще правим ревю след това. Това са двете реалности. Мини отзад само да чуят пуканките. Заверски. Миша, има ли пуканки, бе? Имам цял филм. Колата грами здрава. Няма такъв кеф да карате 6.3S. Няма такъв кеф. Това е много Ако си забавно. мислите, че давам газ, не давам газ. Едва ме натискам, разбираш ли? И фърля огньова е такива големи отзад. Как се чувстваш сега като хапнал малко? Топ. В топ форма. В топ форма СС. Може да снимаме, ако искате до 5 часа за сутринта. Няма проблем. Храната прави борбата. Иначе при това бях умрял малко. Една лекичка разходка ви правим, нали, да погледате нашият прекрасен скапан град. Не, че има много какво да се гледа тук, ама... Има някои забележителности, като кафе Парадайс. Примерно. Ако искате, мога да минем и през най-луксозния ресторант в България, Гоя. Да ядеш моя. Това е много яко, обаче казвам ти, това е много яко. Буквално няма човек да не се обърне. Плакалката Няма е много такъв. яко нещо, няма такъв кеф няма. Плакалката е страшно нещо. Той е полицай. Ето. Той е много мой човек. На Мариан Кънев, баща му от Добровница. Мариан Кънев, не знам дали си ти... Не, ако трябва да съм честен. Не го знаеш. Демек е това баща му. Да, много точен. Точен. Мариан Кънев, ако гледа това видео... Сега видяхме баща ти. Сега видяхме много баща поздрави ти. да го пратиш. Много точен. Спирал ма няколко пъти, няма ядове. Мой човек. AMG трябва да се вижда, защото това ви напомня какво карате, като го погледнете. Особено когато е истинско AMG, кефа тогава се увеличава още повече. Ако се чуете къде отиваме в момента, ами отиваме на Ритейл парка, нашето любимо място. Ние там живеем почти. Да ядем пуканки. Да ядем пуканки, да направим две реклами. Там живеем почти, това беше добро. Това беше топ. Да, бе, ние правим безплатна реклама на Ритейл парка. Те нямат нужда от никакъв маркетинг, защото ние всеки ден сме там и всеки ден ни пускаме по едно видео.
Слизаме и почваме. Сега ще направим едно бързо ревю, за да ви покажем колата постоянно като визия, като екстри, Като звук. като звук и още работи там. Едната камера готова, другата камера готова, трифона готов, почваме да действаме. Да, слагаме само табелките в Hi-Auto и покаваме то сфер и отвънка. Колата е наистина брутална. Извитай, много грозно. Когато става въпрос за изключително много коне под капака, вадиме E-класа. За да сте хептен сигурни, че това е AMG, погледате големите апарати, керамичните дискове, защото трябва да може и да спирате. Щях да кажа 2019 година джанти. Щях да кажа 2019 година джанти вместо 19 цолова джанта. 19 цолова AMG джанта. Чисто нова гума на Мишелин. Няма как AMG-то да не е с Мишелин. Абсурд. Точно с работа. Топ! V8 B-турбо баджове. V8 B-турбо баджове, любимото ми. Любимото ми е V8 B-турбо бадж. Бадж. V8 B-турбо баджове, черни хрилца, черни огледала. Значи това, което виждам е, че автомобилът е бял с черни детайли, което го прави изключително красив. Пак тази количка, не? Пауза за количка. Прави един бърз туториал как да записвате най-бруталното аудио на коли. Взимате си един 32 бита DJI mic и го слагате отдолу точно до гърнетата, да може да хваща зверски. Тук що приключихме с ревюто на E-класата, сега отиваме да вземем BMW-то и продължаваме напред. M-Power. M-Power. Намираме се пред автокъща Hi-Auto. M5-ста, където ни чака. Само ще спрем сега до нея, за да сравните визията между двете и да кажете кое е по-добре за вас. Да. Дали M5 или E63S. Може да напишете отдолу в коментарите какво предпочитате вие. И какво бихте карали. Той, знаете, че е фен на Mercedes, аз предпочитам повече BMW, така че на мен BMW-то повече ми харесва. Кажете какво е вашето мнение. Спорно е малко. Много безспорно. Иначе да, има стойка, ама Има си стойчица. това прави много голям кеф. Ще вземем ключа на M5-ицата, за да може да я приближим повече до E-класата и да направим тъмнела тук отпред пред автокъщата. Миша мога да ви покаже как изглеждат двете коли отпред. Номер и подобен. Тия коли какво ще ги правите? После тия като нищо ще ги фърляме. Да. Моля, ги купа, можеш. И купи всичките пикапи от филма. Те са едни Тойоти взима, те Мерцедесите. Плана да сложим отпред на колата, да монтираме камерите и гимбала, така че ще ни дадат тук. Да, С имаш някаква столовете, снимка. с всичко. Не, Купуваме. точно за мен. Колко 200 бон? Много цена ще вземе пича. Тук мога да погледнете разликите между двете. Според мен BMW-то е класи над Mercedes. Ето, че сме вече и в M5-ицата. Излизаме на главния път. Тя не е просто M5-ица, тя е M5 Competition. Точно така. 625 плюс. Тук звука не е като на E-класата, а пак е доста приятно. Колата е изрота, ако трябва да съм честен. Аз малко ви подлъгах, ама по-добре от E-класата. Малко по-добре. Да, интериора е по-готин. Интериора е по-готин. Буквално колата е чисто нова. Head-up дисплейче, мултиволан с подгрев, с вибрация на волана. Ама тия работи вече ще ги кажем в ревюто. Къде могат да видят хората нашите ревюта, дето ги правим? В hiautomobile.bg. Говориме за TikTok.
Там може да видите абсолютно всички наши ревюта. Може да последвате профила, както моя, така High Auto, така и на Мартин, така и на човека, който няма социални мрежи. Момчето зад камерата. Момчето зад камерата, а именно Мишо. Пич, пая е добре, казвам ти. Типом ще смени отбора. Пая е добре. Не, отбора няма да го смена, ама което се е хубаво, сега на черното бяло не мога да кажеш. На траса такива зверски заклети фенове, дето Да. само Мерцедес или Да, само да, BMW и да. нищо друго да не е признат. Точно. Няма такъв кеф. Head-up дисплея е такъв огромен. Голям head-up. Какво правиш, Жои? Какво ти става, бе, нашето момче? Какво ти става, бе? Звук. Мишо, как се чувстваш отзад в емпатицата? За първ път комфортно. Без да ти става лошо, без да повръщаш. Аз карам бавно, аз карам с 30 км, какво искаш, бе? Еми Ако така, ще мога да засилим малко, ще излезем извън града и ще засилим малко да видим как е. Положение. GTR беше... GTR Той повече ти надо главата, май. Много. и малко на бензин му миришкаше отзад. Да, малко вункаше. Вункаше лекичко така на бензинче. Yeah, friend Bentley, Lego. Why they be down the boy? Tell them it's part of the plan. I'm just the underdog feeding them slaps. The gains in the palm of my hand. Whoa, they want me to fail, this is personal. They sleeping on me, this is perjury. You make it, nobody has heard of you. Tell the doctor, prep the beat for the surgery. Killing it, they ain't gotta gas me up. Do it myself, I'm drilling it. How many times did they pass me up? I'm cool, can't walk on my shoes, I'm kicking it. Wanna jump in cause they see that it's working. Grow from the L's, they see wins on the surface. Не на едно, а на две инвалидни места. Две инвалидни места, така че мога да псувате, да цолате колко е кеф. Продължаваме ревюто на емпатицата. Трифон е готов, колата е готова, всички сме готови. Защото повечето знаят. Правим колаборация в момента. Вървеше и той го получи. Лазерни фарове, брутална визия, черни бъбреци, дистройници, head-up дисплей е такива огромни и една камара неща, които сега ще ви покажем в ревюто. Включихме една лампа, защото стана прекалено тъмно. Аз знаете, че светлината е супер важна. Така че продължаваме напред с ревюто. Мога да видите отблизо как изглежда M-Power двигател. Направо е картач. Сваляме камерата от гимбала, да направим малко handheld кадри, защото те също са доста интересни. Той ти слага микрофона в момента. Много слабо микрофончето. Звукът е много плътен, много хубав, без някакви доработки, звучи перфектно. Това твоето бъдеще какво е? Това някъде не Айде, глава. и сме готови. Ще кажа, че приключваме с кадрите за днес. Отиваме отзад да направим един лънч, пускаме дрона и приключваме влога. И докато дигаме дрона, тук е момента да ви поканя още един път да харесате, да се абонирате. Майка, това беше близичко. И да споделите това видео, за да може ние да правим още и още такива.